И Коста хора, днес ще играем един хорор мод The Man from the Fog с Herobrine и още един мод, дето като ходим да копаме и такова. Ще има някакво чудовище, де ще нагони цялата мина. Айде да отидем към видеото. Става хора. Хубаво, дай, аз ходя за храна, ти си тя за дърво. Трябва да бия малко с ръка, защото нямам Гаси оръжие. дългия шугъркейн. Добре. То кога ще спълни Herobrine и Domain from the Fog? Третия ден, ние сме още на втория май или на първия, не знам. Ден, кой чака да видя? Ден 0 сме още. Ден 0, да, ден 0, добре. На третия са спамва. Тъй, че имаме малко време да И че се трябва да се развием. развием до третия ден. Ще трябва да си направим къщата колкото бързо може. Трябва да имаме къща. Ама да знаеш, че той може да чупи блокове също. The Man from the Fog. Да, знам, Не но може да такова. са бегаме. Ама от другите и от другите си то са крили, не само от Herobrine. Да, той The Man from the Fog ще идва такова, ще на джампскерва всичко. И се спресте мода да не работи буквално. И хора, може би, Иво може да Да? в описанието Иво може да остави мода, ако иска. Да го изтегли и да си го сложиш. Аз направо може да им го покажа сега. Не, сега ще теля. Накрая на видеото. Ще оставим линк в описанието в CurseForge. Напишете, отидете първо на Minecraft модове и такова, напишете From the Fog и първия мод, дето има Herobrine иконката, то го изтеглете и да. Ще направим и туториал видео, спокойно хора. Теч. Ще направим и едно туториал видео. Ако не разбирате как да. Тоест пиони ще го направя, защото аз много... Гладнях толкова бързо. Вече съм на 5 бутчета. О, не се правя, са крим някъде. Телепортвам се до тебе, брат. Ти имаш оплива? Да, сложих си го само за да сме заедно. Хубаво, взели дърво. Да, имам 24 планка. Получай аз да взема малко и ще се крим под земята. Ти направо копай под земята, ако искаш вече. Аз докато се бъде... Не се знае да ще е такова. Буквално изкопах на кол, буквално. Добре. Аз съм се макнал и не виждам много добре. И аз бе. Много тъмно, не виждам. Аз съм се макнал в обратите и не виждам много добре какво. И аз. Имаш крафтинг или да направя? Да, ще направя един крафтинг пък. Аз направих. Ама къде го сложих? Имаш ли кирка? Не. Сега ще направя. Имаш? Добре, изкопай малко камък и напредни на двамата плана. Плана кирка ли не те? Изключен или изключен в образите? Аз съм с...
А? Аз съм с изключен. Какво викаш? Аз съм с изключен. И аз съм... Мерси. Вземи ти кола. Намерих. Минали, да, минай. Ама внимай за чудовището. В мините деца къде. Да, внимавам. Ма то е много на мен не прилича. То дупка ли ти? Но то е някаква дупка, дето няма нищо от тях. Аз тук копам някакъв кол. Добре, аз взех малко кол, за да изпека храната. О, fuck em up. No, what, no. Oh, fuck em up. Направя сега на печка събери и ти за една, за да можем по-бързо да печем Ясно. храната. Аз останах на 3 бутчета. Аз имам малко храна тук на дете, Да да. се опикам малко паролите и да се изпека. Дай ги, да, аз да ги изпека. Чай малко, изсежда. Ти сигурно ще е най-крейзи видеото, което сме правили, хора. То смоча е много страшен. Ма те май всички ти се спамват. На третия ден. Я чай ви закопиш. From the fog config 1.6. Sliding, да знаеш, ще uncommon да са спавни Хиробрайна. Ти направи ли Хаунти. статуя? Ти направи ли статуята? Не съм още. Ма Ghost той Doors, сигурно се спомва без Creeping, статуя. Stalking. Ма той сигурно се спомва без статуя. Не с статуя се спамва май. Или май без статуя. Не Без. знам. Ма то Една с статуя ще е много трудно. То мода няма да е як тогава. Добре, без статуя. А пък ако не се спомни, ще направим статуя. Тут и малко не е голямо, да. А то даже не е минат от дупка. Хем ще берем малко камък после за къщата сега. Ехе! Майко! Излязох някъде! Излязох! Аз съм в някой. Аз съм в Къде си, мина. бе? Ей тука, излез! Ей тука долу. Оставам, аз се връщам. Да, ама аз нямам меч. Няма мога да ги бия. Аз се връщам. Още сме на ден. Тъй като в бакрумс е. Да, малко. Събирам малко камък, после каменна къща ли ще направим или в дърво? Дай камена да му е по-трудно да счупите. Не, печката спря. Да, крана. аз никога не съм правил каменна. Гладен ли си? Изпече ли са? Да, ама аз го взех. Слагам от 5 така. На. Разпределих ги, ама. Имам 6. 3 на тебе и 3 на мен. Добре, 3 на мен и 3. Ох, добре. Един меч ще се направя. После ще сложа и 8 писта. А? Един меч ще се направя. Един меч. Добре. Аз малко ще отида там. Ама ако не подгони някой чудовище на телепортва Окей. някъде да отиваш в Spectator. Добре. 50 камъки. А? 50 камъки имам. Сега ще се направя една. Ако умреш, умреш. Ако не умреш, не Идвам. умреш. Да. Ма то ще е много трудно сигурно да се чудовища.
Брат, тут, ако се запазвам инвентара, брат, и ако отивам в спектейтър и ако се телепортвам, брат, то няма да е яко. В смисъл, то няма да е изобщо страшно. Да, то те няма да е изобщо интересно. Буквално ние взимаме такова. Якото. В смисъл, ако го правим това нещо, ние вземем яката част. Аз ще направя торчевите. Абе, то тук няма нищо, дето ти си тук няма нищо. Имам 48 торча. Където го намери той. Направи торчове ли? Добре. Тук е много хубаво. Или тук ще сложа едно. Але! Татко, кой има, бе? Не, натам излизаме. И натам излизаме. You'll put them up in your То тук излизам навънка. Осем пилита се изпекаха и ето ти 4. Сега пускам 5 така. И едно кол слагам тук. Yeah, fuck 'em up. Yeah. О, взех 4, сега ще дам 2. И още 2 такива слагам. И То видеото вече 12 минути, бе. Я, може малко торчеви, че аз нямам никакви. Може малко торчеви, че аз нямам никакви. Имам само... Значи другата пържола е за тебе, защото аз взех една. Мерси. Къде ми е пържолката? Вътре в печката. Не стана ли ден вече, бе? Да, да е едно. Дене! Давай да си вземем нещата и да излизаме. Да си вземем нещата и да излизаме. Ти ли взе крафтинга? Да, ти го взе, добре. Той е моя. Не съм го взимал, бе. Самахаме. В тебе, бе. В мене, да. Аз имам 2. Ела, бе, ела да излезем направо там. Къде ми ти? Тук има вход, тук има изход, тук има Не. Хубаво, ай. Ма няма да излизаме? Да, бе, ето изход. То тук и може да си. Тя взема хора. На сега сме ден едно. Още 2 дена и ще става страшничко. Да. Трябва ни спешно легло. Брат, моля се, то шиба няма да О, работи. Дене. Те са добри, нали? Да, добри са. Добре. Ако животните имат бели очи, значи е такова херобране. Да. Или ако нямат и пак дойдем, значи черни гостини. Значи тук епизода ще има тук двамата, нали? Тук епизода ще докато ни умрем и двамата, нали? Да.
31 епизод. Нали като поредица ще го направим? Да. Ето, няма всичко на едно. Овце! Те ще го направим. Ще убия малко неща. Ти колко вълна имаш? Имам Колко вълна имаш? 2. 2 вълна! Аз имам 4. Супер! Сега всеки ще има по него. Ама трябва този ден да се развие, защото в утре, демек, утре, втория ден, Е, последния. ще... Да, следния ден... Защо трябва да коня имаме летеше? къща тогава. Опа, извинявай. Защо коня летеше? Имаш някакъв кон дете... А, не. Не знам, аз... О, намерих още овце за килимче. Филето. О, Йонина. О, намерихме нещо хубаво. О. Това намерих. Виж. Остана, бе. Виж какво вътре. Ау! Вроде нищо не виждам. Ендермен! Добре. Чакай, Ла, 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 ла. Стой на едно място, моля те, стой на едно. Стой на едно място. Yes. Там ще стоиш. Ма той ще телепортне. И ние какво? Тук ли ще ни е базата? Тук ли ще ни е базата, Иво? Не дропна ендерпърта. Тук Не. ли ще живеем? С дупка? Не. Ти добре. Що не? Ти добре ли си? Как ще О, живеем добре. такова? Да построили една къщичка от камък. Още е рано, още е рано. А? Още е рано. Как ще е рано? Абе, брат, до утре трябва да имаме къща. Утре ще построим сега. Този ден Добре, ще... дема. Поне да почнем днеска и утре да бъде завършена. Абе, Нали брат, знаеш, че трябва и значи, дърво да събираме имаме за още повече 2 за- дена. Утре ще... Значи, то днеска ще е зафармени. Утре ще строим. И третия ден да се молим да ни набият. Да, ама той май през нощта на третия ден се подскачи. Не знам, пак е нещо. Абе, ще вземам мъничко тук да построя нещо. Поне да имаме. Нещо мъничко. Или искаш смисъл да не е включен Хиробрайна. В Ма смисъл, то само from the във folk ли, втория защото... епизод да бъде включен. Ма то само Искаш ли? from the folk ли? Ма не съм. Кое бе? В смисъл само да мен from Кое the бе? folk? Да писа? Да писи! Да, и Хиробрайна от Тосмот. Да, допострои го, пък покрив няма да строим. Каталю? Сега няма да строим, иначе ще ни трябва. Ето с напроче ще стане Спайдермен и ще на... Поди един крафтинг да направя, брате. Да, ама ще ни трябва дърво. Аз нямам никакво. Къде е крафтинга, бе? В мене? Дай. Ето. Крафтинга и тук ще стои. И останах без една дъска. Даже и една Аз дъска. имам. Нямам. Сега ще ги чупя той дървото. Ако искаш. И сега, бум и бум. Уху! Ще си направя една база.
Аз ще отида за малко. Ти ако искаш да убиеш още такива за храна. Аз ще отида Отиди за ако искаш да дърво. убиеш още такива за... А, за дърво, окей. Не. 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 Аз ще малко за... Cobblestone, какой-то и там, бе. What the fuck? Той е backrooms ли? Excuse me? Кой ти? Той е creepy. What the fuck? Не знам. What the fuck? Какво намери, бе? Не знам. Някакво нещо, дето... Ма какво намери? Не знам. Се изгледа като backrooms. Какво намери, бе? Някаква мина. Абе, братле, какво намери за Бога? Някаква мина ти кам! То празно, то няма нищо. Ама изгледа малко крипи там. Аз ще набера, аз трябва да набера малко къпо. Айде бе, брат. Ела тук си направиш шедло. Чакай. О, фак, почва да става нощ. Имаме още един ден. Споко. Братле, трябваше ми бързо. Чакай, че набирам кабел. О, Фионя, ще трябва да се рестартна Ще компа, трябва и брат. утре Спешно, трябва да брат, ще съберем. трябва да се рестартна шибаня комп. Сега ли? Дай Да. да свършим видеото. Не, защото се Айде след телепортвам това, навсякъде, брат. пътеката на- Ти ме чуваш след 5 минути. Аз не мога да кажа нищо. В смисъл, брат, много е досадно. Аз трябва да го рестартна. Като се наспим сега и той да е първи епизод, пък утре пък Хубаво. да пуснем късно. Аре, идвай. Чакай, че трябва да се измъкна тук някъде. А, няма телепортни, че трябва да изхарча много кабелстон. Слагай си леглото и да спим. Еми аз нямам лул. Аз имам само 2. Ето още едно. И нямам дърво. Ми аз имам само 2. Аз на мен ми трябваше само едно. Добре. Бум. И бум. Е, легло. Добре. И сега, като се наспим, Още не е станало на това. като се наспим сега, той ще е поредицата и ще се рестартна компа и ще направим той другата. Той ще ни е първи епизод сега. Да. А пък аз сега като заснемем той ще отида да ям. Ай, лягай. Ох. Аре, ден 2 и утре ще продължим ден 2 и ден 3. Не, Добре. утре ми е Ела тук по-късно. на F5 Ще сега. продължим Ела ден на 2 и F5. ден. Добре хора, толкова се развихме за първи епизод. Сега ще се рестарта компа хора и ще направим втората част, която може да я пуснем след 5 часа, като пуснем първата, защото нали YouTube може да си помисли, че сме някакви ботчи, където пускат Да. видеа. И да. Ай хора, това беше от мен. Ай. Това беше от нас.